Днес, попитай лекаря, ще разплетем една друга пряка връзка, тази между храната и настроението. Защо боб вместо бургер ще ни достави повече хормон на щастието и какво трябва да има в чинията ни, за да танцуваме сиртаки на 99 години. Тези любопитни въпроси ще сервирам на масата днес пред моите гости в студиото. Здравейте, изключително ми е приятно да ви посрещна в студиото. А днес тук са доктор Ангелина Недялкова, която е ендокринолог, и Пократис Папа Димитракос, консултант по хранене и психолог. Започвам така. С какво си пиете кафето сутрин? С какво? Да, с мляко, с захар. Аз лично го пия с малко захар. Да. Захарта не е ли вредна? Кафето е ритуал. И човек не трябва да се разваля настроението си, опитвайки да промени малки ритуали. Сега, ако един човек пие 10 кафета на ден с по 3 лъжички захар, това вече е един кекс. Трябва да го сметнем. Така че става просто едно-две кафета и така и съветваме моите клиенти. Нека си ги пият по начина, по който би се добре. Доктор Недялкова, вие как се справяте с утрешното си кафе? Аз се справям много добре с мляко, защото за мен кафето също е едно дневно удоволствие и гледам да го придържа с добро настроение и приятна музика и така си пия кафето. Между другото, бабите ни изобщо не са подозирали за съществуването на лате макиято с ядково мляко и всъщност според мен си живяли доста по-добре. Точно следващото, т.е. това първото видео, в което ще гледаме за лактозната непоносимост, засяга точно този момент за млякото и защо все по-често започваме да го отричаме в нашето меню през деня. Нека да видим.